В физкултурния салон на Средно училище Христо Ботев учениците от прогимназиалния етап се срещнаха с представители на волейболен клуб Нефтохимик 2010. Делегацията беше водена от президента на клуба Огнян Томов, като в нея бяха включени още старши треньорът Мартин Стоев, помощникът му и символ на клуба Иван Станев, капитанът Аксел Трухчев и още двама шампиони – Добромир Димитров и Красимир Георгиев, както и административният директор Дионисий Гогушев. Гостите споделиха няколко думи за себе си, след което учениците се включиха в игра с волейболистите. Но накрая влюбих се най-много в волейбола и вече доста години се занимавам само с това професионално. Често казвам, мотивацията при мен никога не е липсвала. Надявам се... Нека това не се да си и да прихвана. Чувството да играеш с тях е професионално, в смисъл много добри. А отборът подари на училището 2 волейболни топки с автографи. Ми очакваме със сигурност да се представиме по-добре от миналата година, по възможност да спечелиме Купата на България и първенството. И младите най-вече се вдъхновяват с резултати. Надяваме се на повече победи и повече млади хора да идват в залата. Гостуването бе по повод предстоящия Европейски ден на спорта в училище 27 септември.